така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в Седовете на гората. Какво случва? Ауей! Ауей, няма да ми проваляш интрото, бе, бокук! Ела тука! Ще ми проваляш интрото, а, урод! Така, охо, охо! Какво случва? Какво случва? Какво се случва? Ей, бокук! Айде, мале, свалихте ми бронята! Ще ви опека и ще си направя нова броня. Та, какво ще правим днес? Първата ми база в гората. Навътре в гората, там където е цялата опасност. Деца вика, екшенът е първа започва, като със сигурност няма да я направя в планината. Преди обаче да започна да търся място, на което да си построя тази първа база, първо намерих ето е това място. Както виждате долу на GPS-а, това е нещо като летище. Просто открих ето е този самолет, който е паднал. Какво се случва, е? Като също така имаме и в тази зона лосове. What the hell? Какви са лосове, бе, брат? Направо са огромни, не бих искал да ги нападам. Така, този самолет със сигурност не е от нашия екип. Някакъв чартерен полет, предполагам. Разбил се. Може би е привлякал и канибарите, затова са толкова много тук в момента. Имаме си парички за разпалки, естествено. И тук имаме всъщност... Имаме кожено яке. Може би ще ни трябва да се качим горе в планината и да не ни пада хелта, не знам. Предполагам да ни пази от студа. И също така имаме ето е това нещо. Това, че чартерен полет към някакво екзотично място, но просто са ги свалили, аз не знам. Ето го лоса, човек! Е, гати огромното животно. Имам чувство, че ако го ударя обаче, няма да им прости още пари. Yes! Вау! Добре, тук насякъде има куфари и всякакви простоти, така че сега ще ги прегледам и започваме да търсим мястото, а само да пие малко, а не това крънчис. Почвам да търся мястото, където ще си устроя базата, което е целта и на този клип. Дето се вика, клип изпълнен с къртовски труд за мен. На ваше ви е окей. Само ще видите как кътвам. Обаче за мене ще ми отнеме часове, човек. А вие, ако искате да ме подкрепите, да го кажа още от сега, може да ползвате кодовете ми за отстъпка в Artis и OZONBG, които бачкат за непромоционалните продукти, но в случаите, когато ги ползвате и върху продукти, които вече са намалени, няма да получите отстъпка, но ще ми помогнете, за което наистина съм ви страшно благодарен, хора, много ви благодаря. Нещо, което ми потвърдихте, в играта имаме сезони, т.е. не си въобразявам, есента идва и общо взето това, което може би през есента ще вали доста повече през деня. Ето го и друго доказателство, боровинките, както виждате, вече са изсъхнали за жалост листата и през зимата боровинки, няма да има. Ей, няма да ми ядеш от кокалите! Това ми е бронята, бе, ей! И да го направим пак, първа стъпка. Чупим, палим! Изгорете ги! Не рише на канибалско, човек. Просто не мога да ви опиша каква е миризмата. Все едно съм в някой градски кне. Също така искам само да ви кажа, за да сте наясно, коментарите ги прочитам съвсем, ама съвсем отгоре, защото много от вас спойлват какво се случва в играта. Не го правете, бе, хора. Сега ще направим броня. Надявам се над половината да запълня. То, направих си... това е доста, бе, човек. Добре. На максимум! И ще имам още две. Yes, бе, брат! Yes! Мърши, времето ви свърши! Добре, хора. Това, което ще правя е да търся... А между другото, чакайте малко. Този сигнал до този момент не съм го поглеждал, дето свети в момента в зелено. Но със сигурност ще търся място, където има някакво поточе, рекичка, не знам, езерце, от което да мога да пия вода. Това е, според мен, най-важното. Какво правиш, бе, Сладур? Не, това няма да го атакувам. Това подгони ли ме? Удари ли ме един кътч? Директно ще ме... Изпрати обратно в България, хора. Това е. Сега този сигнал ни докара до някакво село. Канибалско. Да, ре, то няма да е на хора, човек. И тук със сигурност не съм бил. Даже това е най-голямото канибалско село, което съм виждал до този момент. Много интересно. Ей, тук е нещо. Ей, тук. Още за лопати, човек. Ей, тия лопати, брат. Някои от вас казаха, че най-вероятно са в някаква пещера.
което не е много оферта, естествено. Но тук... Но тук има въже... Къси ти, бе! Леле! Оле, ти са някакви кървави, човек! Чакай! Чакай да ви открадна работите! Моле! Я чакай! Опа! Какво стана, бе, пичаги? Така, само че почнаха да идват. Така, тоя го свалихме. Ще ви опека, ей! Ще ви опека! Леле, какви са тия червените, бе, човек? Иначе събираме ресурсите. А, какво? Седнах си на столчета. Аз съм вожда на канибалите. Докарайте ми Вирджиния веднага. Ей, сега ще го подпалим урода. Ох, мама. Опа, не! Не, бе! Не, човек! Ела тука да ти изпапам задника. Ще ме атакуваш, а? Какъв късмет? Ето къде ще пренощувам. Имат доста такива места, между другото. О, я чай сега крънчи мънчи с баба. Още един такъв лагер. И сега ще ме изкефи тук да има нещо много полезно. Please. Така че, да, особено парите, да, много ми трябват. А, кен опенър, човек. Ще мога да си отварям консервите. От тук нататъка. И много голф топки. Yes, ме, брат. Добре, това трябваше да го намеря със сигурност. О, да, човек. Да. Ще си направя много молота. Добре, хора. Вече е нов ден, продължавам с търсенето. Мисля, че се доближихме доста до плажа. Тук имаме още един сигнал, който ни води обаче към пещера. Тия сигнали са много рандъм, човек. Надявам се да не е грешка, естествено. До момента не са били някакви опасни тези места, обаче за всичко си има първи път. Ще вляза в тая пещера все пак. Какво ще има в тая пещера, човече? Нови сгради, човек. О, не, чакай. Оле, то това започва много страшно, бе. Нямах намерение да... Охо, кой е това, брат? Кво е това място, бе, човек? Доста неща, обаче... О, тук мога да нощувам даже. Супер много стрели. Какво е? Чакай. Ще крафтва различни работи, не знам точно. Уау, what the hell? Но тук определено мога да си и нощувам. Ха, ега ти мястото, човек. Това ми направи стрели. Уау. А! О, това е за вода. И маска мога да си правя. А, краплинг хук. Това ми трябва. А, от тук ще мога да си правя... Добре. Леле, сега ще си направя доста неща. Със сигурност. Точно тези неща, за които ви говорих преди малко. Това е направо брутално, човек. Така, какво друго мога да правим? Текмеш. О, това нещо е за броня, ако не се лъжа. Добре, сега искам да направя първо едно шишенце, за да мога да сипвам вода в него, да не се притеснявам чак толкова. О, това е много яко, брат. Много добре са го измислили. Сега тая маска... дали ще мога да заблуждавам канибалите, че аз съм канибал с тая маска? Искам да направя текмеш. Това със сигурност го нямам, но доколкото знам е за броня. Ето, тек армор, да, точно така. Това е най-силната, ако не се лъжа, бомба. А също така, аз пък броня имах предвид. Слагаме тези неща. Хоп, вече ще имаме и бомбата. Затова си мислих, че няма мога го направя, човек. Обаче, ето. Айде, още една бомбичка. Много ще ме интересно тая шейна също да я направя. Я да видя. А, добавих още. А, добре, ще ми трябва 700 общо. Ето, едно, две и ето. Вече си правим, ето е така броня. За жал само двечки ще мога направя, но като цяло всичко е супер. Разбрахме за това място, само остана това да дойдем насам. Дали ще бъде изненадан неприятно, човек. Това да не е от другата страна на... What the... За кво тръгнах, човек? И къде стигнах? Аз ще правя база, вратле, обаче... Ха... Това изобщо не го очаквах. Сега обаче тук чувам нещо. Айде. Тук ще ми трябва отново карта. Добре, окей. Айде, продължаваме и да установяваме базата, човек. Много яко. Ето е сега. Нека да го напълним. Опа!
Много яко. Много яко, човек. Леле, гледайте какво става долу. Шестима. Най-малко шест. Ли хора, мястото, на което ще построя базата си, сякаш е, ето е това място тук. А, общо взето има доста добра видимост. И също така съм точно до езерото, което, както вече видяхме, канибалите умират, когато влязат в него, така че да не се притеснявам, поне че могат да ми атакуват, да речем, да преплуват от това островче там. Така че, мисля да почна и да строя някъде тук, човек. Това мисля, че ще е най-добрия вариант. Леле, какво се случва тук, бе, брат? Погледнете. А, брато, верно ли има такива бъгове? Така, хора, започваме с изграждането на защитната стена. Общо взето, не мисля да правя нещата чак толкова огромни, както в първата игра. Просто да имам някаква защита. Това е първата цел. Ето е така, да се надяваме, че няма да минават по този начин. Или пък да го направим по някакъв начин да не... То тук няма да стане. По принцип не би трябвало да идват тук, нали? Продължаваме! Аре, бе, брат! Аре, бе, брат! Едното дърво падна върху мен. Ева! Да, целият ми хел титири, човек. Ето, както виждате, едната част от стената се строи, а вече когато завърша, мисля, че трябва просто да направя... Ей това. Ето е така. За да стане един вид защитна стена. Но до тогава има бая време. Трябва да разбере как се прави порта също. Не! Келвин, дръж се, брато! Атакуваха го в гръб, брато! Човек. Дръж се, брато! Леле, за малко да го убият, човек. Поредното дърво. Атакуват ме, бе. Пак ме атакуват. Какво правиш, бе? Гледай го, бе! Мале, какви са досади, ще ми разбивате така базата, а? Аз се знаех, че ще ме чуят, че се кадървета между другото. Калвин, че това, че си пие вода, когато има нужда. Това е яко, добре. Важното е, че няма да съм обалач, където се вика. Хора, лека по лека нещата се придвижват напред, обаче... Отнема просто изключително време. Хора... What the hell? Открих втория хеликоптер? Точно до това езеро е. Съвсем случайно го видях, докато... Сечах дървета. What the hell? Какво се случва тук? Ехе! Чак са се разложили ли, бе? Какво се случва тук? Аз мислех, че наистина ще има някаква... Някакъв филм тук, бе, човек. Много съм разочарован. Определено очаквах да има нещо тук, което да ми помогне много. Хора, почти затворих базата, както виждате. Деца вика, съвсем малко ми остана още. Не знам точно как... Какво прави това, е? Тая Майя вече не е страх от мен ли? Опа! Не, бе, брат! О! Аз се прибих, врата! Човек. Еми, пишеше, че мога да сложа нещо в... Абе, не знам. Оп, ами, как ще минеш от тук? Така. Ама... О, what the hell? Какво става? Откъде мина той, бе, брат? Това ще отнеме време, човек. Ама няма как. Деца, вика, ще изглежда много яко, ама малко така се притеснявам. Как успя да влезе с това, бе, човек? Дали бъгна играта? Дали се телепортира през стената? Вече, наистина, много готино са го направили. Деца, вика, стъпка по стъпка. Имам чувство, че отнема доста повече време обаче от преди, но... Бива като цяло. Айде! Едната част от стената, половината е готова. Три... Две... Едно. Готово. Отбранителната стена е готова. Или по-точно... Не, от тук ще минава това човек. То тук е много плитко. Добре, ще го тестваме. Може да е било бък също, но сега... Слагаме го първо това. После върху това, това. То е малко по-различно. Малко по-сложно са го направили определено. Какво правиш, сега? Правим, ето е така.
за вратата. Малко по-различно е определено от миналата игра. Така, вече можем да минаваме. И сега нещо, което трябва да направим е просто... всъщност това ли трябваше да правим? Малко е странно. А да, това е всъщност... Да. Това трябва да е вратата, нали така? А, готово. Добре. Еми, стана хора. Просто целта беше да имам някакво такова пространство, на което да се чувства малко така в по-голяма безопасност. Само въпросът е дали сега ще ме последва... Ей, това пич, ще я да видим. А, влезе. Добре. Сега, първото нещо, което да направим според мен е убежище, където да спя. Това е целта. Няма да е тази къща е тук. По-скоро е това, често казано. Няма да правя къща, която да е отделна, тъй като мястото не е голямо. Целта е просто да имам място, където да си суша месото и така нататък, и така нататък. Ето е тук ще я поставя. Сега почваме да строим. Сега с това дали ще стигне? А, добре. А, и те си влизат, брат! О, не, това е от големите, брат. Е, човек, това е много тъпо, брат. Що са го направили така, човек? Изключително малумно, брат. Защо са го направили така, човек? Нищо. Поне да си имам базичка. Те не се вика... Аз по принцип като разглеждам острова, аз няма да стоя тук реално. Сега тук няма да си живея човек живота. Така че, да, малък фейл стана, но да. Отпред, естествено, ще сложим едно огънче. Ще го подсиля също така с камъни. Това е така, винаги деца вика да ми е под ръка. Ето, по този начин. Така, сега за сушене на месо. Ще го поставя и тука. Така, готови сме. Е, много бързо е, човек. Ето е това нещо. Би следвало да ги държи надалеч от лагера ми. Така де, от базата ми. Това казахте вие. Нека да тестваме как ще стане. Значи, тук ще сложа един вид. Едничко е така. Ето тук ще сложа още едно. И ми трябват два черепа един вид. Ето е така. Това би следвало да ги държи надалеч от базата ми. Така казахте поне вие. С гънта общо взето ще я горя извън своята база. Е, така, ще ги подсилим малко тия структури, въпреки че не знам дали ще е достатъчно. О! Дойде зимата ли, бе, брат? Ти се шегуваш, брато. Не, трябваш ми катеричка! Ти е зимата, човек. Това пък изобщо ли го очаках? Да, бежут, вижте, какво е яко, брат. Оставате следи в снега. Това е брутално яко, човек. Да, я да видим сега да се облечем някакво яко. Няма ли как да пием, бе? Може да разтапяме леда и така да пием. Така. Готово. Е, така, като ми стане студеничко, да се топля човек. Ясно, няма толкова много неща. Поне към този момент в играта, така че чак толкова много неща няма да мога да направя. Се постопля времето и чест казано не пише, че съм... че замръзвам, което е интересно. Най-ценната ще бъде за водата. Тук чувам някакъв водопад, има течаща вода, но е някъде отдолу. А, чакайте малко. А, добре. Тук малко по-надолу имаме напълно течаща вода. О, добре. Вече съм малко по-спокоен, хора. Тук ще приключат нещата, сякаш към този момент. Просто няма какво друго да се строя. Аз даже съм изненадан, че има толкова малко неща. Но зимата дойде и... Добре, вода открихме. Мисля, че храната също няма да е проблем. И следващият епизод вече продължаваме с търсенето на пещери, сигнали и така нататък. Така че благодаря ви, че бяхте с мен и ще се видим в следващия клип. До тогава, и бъдете здрави!